Здравата почва и нейното познаване са в основата на рентабилното и устойчиво земеделие с по-ниски разходи, по-високи добиви и грижа за околната среда. Ние в Ник Агросървис знаем това. Нашата модерна акредитирана лаборатория е мястото, където провеждаме прецизни почвени и растителни анализи. Лабораторията работи по изискванията на международно признатите стандарти за изпитване и калибриране. Това е отличителен знак за техническата компетентност и прецизност на лабораторната дейност. Заемаме и челните места в престижна международна програма за междулабораторни изследвания. Първият почвен анализ направихме през 2009 година. От тогава до днес през лабораторията са преминали над 350 000 почвени проби и са направени над 1 милион и 600 000 анализа, като броят им непрекъснато расте. Модерното оборудване, с което разполагаме, и автоматизацията на работния процес позволяват обработката на 2500 индивидуални анализа на ден, като е възможно и разширяване на капацитета. В лабораторията на Ник Агросървис анализираме проби от почви, торове, води и растения. Почвените проби се подлагат на химични, физични и биологични анализи. За постигане на прецизните резултати в дейността си, лабораторията е оборудвана с изцяло роботизирана аналитична апаратура на водещи световни производители. Материалите и консумативите, с които работим, са с сертифициран произход. Методите за изпитвания са верифицирани и това е гаранция за висока точност на резултатите по отношение на всички показатели. Регулярно се извършват калибровки и профилактики на всички уреди. Именно това ни поставя на равнището на световни агролаборатории. Пробите преминават през стриктен процес на всички етапи от анализа, от регистрацията с уникален номер в системата за мониторинг и проследяване, през пробоподготовка, чрез изсушаване, смиване и хомогенизация, подготовка за химични анализи и автоматично подаване към апарати за анализ и стигнат до отчитане, снемане и съхранение на резултатите. Грижим се и за околната среда, чрез процедура за обезпаразитяване на пробите преди връщането им в околната среда. С целият процес е ангажиран екип от високо квалифицирани специалисти на Ник Агросървис. Експертите ни посещават редица обучения, за да са винаги в крак със световните тенденции. Иновативност, доверие, любознателност са основните ценности в работата на екипа. С течение на времето, лабораторията на Ник Агросървис в София се превърна в най-голямата специализирана агролаборатория не само в България, но и на Балканския полуостров. Успяхме да заслужим доверието на клиенти от редица европейски държави, като Румъния, Италия, Украина, Хърватска. Пътят към познаване на почвата преминава през лабораторията на Ник Агросървис. Той е модерен, автоматизиран, прецизен и води към успешното земеделие.